Здравейте хора в днешното видео. Това малко странно сега, но ама чакай да си го преместя. В днешното видео, както виждате, са в Майнкрафт. И ще започна нов YouTube канал. Майнкрафт България се казва. Тук просто игра Майнкрафт. Например, сега ще игра тази The Hive, където има Bed Wars. И да. Много ми е стар клиента. Ще намеря нов сервер. Да, този да може. Livebot. Ще влезнем в Livebot. Окей. Зарежда се ресурсовете пакове. Ще игра с... Сега докато се зарежда, правя тук както се правя в компютъра и свалим го с 8. Сега да, компютър ми бая старата Windows 8. Той не може да върви 7 напълно, а пък 8. Ще му сваля бегачите. Най-вероятно Windows XP ще му пага. XP. Okay. Да, още 5 часа ще се зарежда. Ще се свържа с интернет. Не. Сега показвам какво получи. Да. Mindville избраха, Lifeboat исках, Connecting the Store. Казах ви. Where чакай да се правя клавиатурата, че минах няколко как много бързо пиша. Давайте към Liveboat. Окей. Да, хора, в нещото видео. Ще игра с какво искате. Виждам, че хора ще игра Bed Wars. Не знам къде е Bed Wars. Натискам Bed Wars. Соло. Не, добре. Ето. Тук сме. Тум сабур. Вече ми е задръстено в главичката. Тум сабур. Това е моето. Да, имам две. Да, ще събирам. Малко пауза ще направя, ще се върна. Да. Малко един кът ще направя. Хора в това време ликвидираха ме. Друг матч. Който глава бе? Мръсна кътна. Окей, малко пауза направих. Сега не се бавим. Да, този път съм на... Сакура Пакър. Къде е другото? Нещо там има.
Shopkeeper ми трябва. Как бе? Тунг савур? Да. Окей, хора, малко пауза направих и... Да. Окей, да. Окей. 42. Мога да си апгрейна пикакс. Сорда ми. Може да ми апгрейнеш материала. О, майко, идва на нещо. Майко. Не бе. Махай се. Хора. На. Не мога вече. Ето сега ще там правя PvP. Мислям, че 1v1. Айде видим белия. Как? То умря. Ви сега, хора, дата мермет. Фащам уникали шотове. Още една игра. Ще питам да игра тази. Floating Islands. Тук Савур. Привет. Как ще били стари стоят по... 4, 3, 2, 1. Тунг. PvP is enabled. Ау. Ай. Уф. Какво да правя? Бог оцеля с две пръчки и едно дърво. Как се правеше пак бе? Поставям го. Как се правеше бе? Един... Фу.
И... Всичко, което ми трябва е в инвентори. Може... Какво съм играл това? Има ли лава? Оттам. И това. Оде. Get the fire be. Да бе. Тук sabor ya bala gili dala ili bala sisi ya ele kili da bu ya ele baba ili sanya uli guli bangang ili singi bangang uli shinjingang ya kili. Майката му еба на Печо. Браво. Да, браво. Ау. Колко FPS получвам? В този... Къде стана сега? То... Дейвид. Давид са асъп. Хора, няма батерия. Аз защо ще кача този видео. Да, абонирайте се за видеото, както ви харесваше. Да. Чао от мен. Чао от мен.